Четвъртата препоръка е за тези, които наистина са във връзка или в отношения, независимо дали това са отношения отскоро или отношения от години. Да, днес е един специален момент, в който можеш да сложиш отношенията на масата и да направиш с партньора си и едно предоговаряне в добрия смисъл на думата. Да застанеш пред своя партньор с уважение, любов и почет и да му кажеш от какво имаш нужда и какво в отношенията ти тежи или от какво не се чувстваш добре. И съответно, казвайки това, да имаш търпението и уважението да чуеш какво ще ти каже партньора. Защото в една връзка двамата са тези, които градят отношения. И е нереалистично само ти да имаш изисквания и само ти да имаш нужди. За това, когато даваш място и отваряш преговорите, бъди готов или готова да изслушаш своя партньор, да го изслушаш с търпение, с любов и да чуеш обективно, да се опиташ отвъд емоциите, да чуеш това, което той ти казва. Много е важно и в този диалог да се опиташ да не го прекъсваш или да не я прекъсваш и също да помолиш ти да не бъдеш прекъсван или прекъсвана. Това 90% от случаите ще гарантира чуваемост.